Здравейте отново с мен Валентин. Благодаря на всички хора, които ни подкрепят в този канал. Ако още не сте абонати на нашия канал, моля натиснете долу в десния ъгъл бутона Subscribe или абонирай се, за да може този канал да продължи да се развива. Днес съм подготвил за вас едно ново четене, в което съм вложил естествено цялата си енергия и душа, но това, за което съм тук, е да ви помоля да давате идеи долу в коментарите, какви четени искате да виждате и какви различни теми искате да разгледаме. Така че нека този канал да бъде воден от вас, за да може да бъде от мен за вас, а не просто аз да правя произволни четения. За мен е важно, когато помагам на хората и те получават това, от което имат нужда. Благодаря на всички и очаквам идеи долу в коментарите. Здравейте на всички с нашият разклад на тема какво ми предстои в любовен план. Нека да видим за тези от вас, които пожелаха разклад, да видят какво бъдеще им предстои в любовен план. Идва ли нова любов към вас или ще си остане старата, там където тежи в момента. Нека да видим първо какво е, оле, тук падат карти, какво е състоянието на вашата връзка в момента. Така, нека да видим в какво състояние се намирате в момента. Първата карта е рицар Пентакли. По всяка вероятност какво бъдеще ми предстои? Какво бъдеще ми предстои в любовен план? Пожелахте да видим какво бъдеще ви предстои в любовен план. Нека да видим за всеки един от вас какво му предстои в любовен план. Така, бъдеще в любовен план. За тези от вас, които още не са се абонирали за канала, моля да ни последвате, да видим какво ви предстои в любовен план. Така, първата карта е тройка жезли. По всяка вероятност някой от вас наскоро е решил да поеме път наново и се е разделил с някой. Да видим. Да, определено. Тук виждаме някой, който е поел по нов път. Решили сте да вложите някъде другаде нещо. Отказали сте от нещо старо. Започнали сте началото, което за вас трябва да бъде справедливо. По това, което виждаме, енергията на осмица жезли също е с нас. Решението, което сме взели, е разпознато от Вселената като правилно и по всяка вероятност много наскоро сте решили да предприемете крачка към някой друг. Така. Или скоро ще ви предстои да поемете крачка към някой друг. Нека да видим какви ще са последните две карти. Девятка жезли. И добре, така. Окей, определено вече има една доста по-изчистена ситуация с тази осмица чаши тук. Така, това, което виждаме е, че някой от вас наскоро е взел решение, е стоял пред решението да обърне гръб на дадена ситуация. Определено ситуацията за него не му се струва справедлива или не знам поради какви причини. Тук обмяна на енергията по всяка вероятност е бил прекратен, въпреки че нещата са били доста изчистени между вас. Виждаме, че все пак вие решавате и обръщате гръб на самата ситуация. По девятка жезли, по всяка вероятност човека, за който говорим, вече е блокиран и вие сте си заминали от нови отношения, от отношения наскоро и в момента по всяка вероятност се задавате въпроса какво следва. Така, нека да видим след тези решения, които са взети тук, какво ви предстои в любовен план. Виждаме, някой си отишъл, осмица чаши, много ясно и категорична енергия. Даже човек, който е бил с вас в миналото, по всяка вероятност е блокиран. Или по-скоро вие отхвърляте възможността да се събирате с него. Ако да кажем не е физически блокиран, блокирали сте идеята за събиране отново заедно. Така, нека да видим обаче какво следва от тук насетне. Имаме енергията на Херофанта. Глупак, така. Осмица Пентакли. Седмица мечове. Интересно.
отшелник и двойка пентакли. Добре, това, което можем да кажем за най-кратко бъдеще за вас със сигурност е, че за този момент вие сте поставени пред изпитание. Новото начало със сигурност ще бъде поставено, но това, което не виждаме тук е ново партньорство. По всяка вероятност, вашите ангажименти за бъдеще са предимно работени или по-скоро работите над себе си. Седмицата мечове ясно и точно казва, че тук някой ни е измамил по-скоро. По някакъв начин ние се чувстваме все още измамени, все още избягваме контакти. Може би все още следиме стария партньор какво прави и какво върши, но енергията на учебника ясно и точно казва, че за този етап ние оставаме абсолютно сами и гледаме по-скоро собственото си развитие, отколкото да търсим развитие с някой друг напред за бъдеще. Така че в близко бъдеще, в любовен план, това, което виждаме по-скоро да работите повече над себе си и да внимавате в картинката какво се случва, да правите някакви планове за бъдещето по-скоро, но не и да имате партньор. В енергията на двойка пентакли, знаем, това е една интересна енергия, може да го приемем като за момента да търсите правилния баланс, ако разчитаме карта като балансираща карта, преди да преминете към някакви действия в любовен план. Така че на този етап по-скоро не виждаме действия в любовен план, но нека да видим все пак какво партньорство ще се разкрие пред нас за бъдеще. Какво говори Таро за следващия партньор, който идва към нас? Да видим, що за човек ще бъде следващия партньор. Така. Девятка мечове. Кралица пентакли. Рицар пентакли. Сила. И шестица чаши. Така, това е много интересна картина, която се разкрива пред нас в третия ред. Това, което виждаме по енергията на девятка мечове е, че по всяка вероятност за новия човек, който ще дойде в нашия живот, ние все още, вие ще започнете да мислите и да се надявате за него невероятно много. Тоест, тук виждаме едни обсесивни мисли по девятка мечове, по всяка вероятност повечето от вас сигурно ги е страх, че няма да намерят партньор. И тук вече виждаме един период, в който след толкова много работа, толкова много чакане горе, по всяка вероятност тук нашите мисли вече са заети изцяло с идеята за намиране на партньор. Така че по всяка вероятност това ще е човек, който доста дълго време ще чакаме, даже може би ще ни е страх, че няма да се появи такъв човек. Умереността, ясно и точно в комбинация с девятка мечове, говори, че наистина има голяма вероятност да загубим търпение, докато този човек се появи. И защо губим търпение? Тук вече виждаме нашата енергия реализирана под формата на кралица пентакли. Вие вече сте стабилна, вие вече сте стъпили на краката си, търсите човек за семейство и при нас се излага енергията на рицар пентакли, което ясно и точно казва, че нашият човек е бавен. За съжаление, не всички мъже действат бързо и страстно, но това, което ни казва Таро е, че наистина тук ще има голямо чакане, загуба на търпение, обсесивни мисли, но няма да останете сами. Просто той е бавен. Съжалявам, бавни са някои мъже. Точно този тип мъже, които влизат в енергията на рицар пентакли, са изключително бавни. Те поемат пътя на някъде единствено и само ако има спокойствие за тях. Така че, какво значи спокойствие? Ако са сигурни, ако жената е надежна, както казахме ви тук излизате като изключително надежда жена, той ще поеме път към вас, но определено, докато се убеди в това, че вие сте неговия човек, ще се забави доста, може би по всяка вероятност и по тази седмица мечове, която гледаме тук. Той вече ви наблюдава, но е такъв човек, който няма да тръгне на никъде, докато не се убеди, че жената за него сте вие. Силата показва едни страхотни взаимоотношения между вас, защото знаете, в Таро на Уейт, тя покорява лъва с нежната си страна. По всяка вероятност, вашата нежна страна ще разкрие този мъж пред вас и ще даде стабилност на вашата връзка. И по шестица чаши това, което виждаме, че вие по всяка вероятност ще имате наистина страхотно време заедно. Тук говорим за една любов, която макар и много бавно да идва към вас, идва и носи много щастие. Шестица чаши е може би една от най-прекрасните карти в
Таро, особено когато говорим за любов. Тук виждаме едни прекрасни партньорства и хора, които се разбират. Но нека да попитаме Таро за съвет. Нека да попитаме Таро за съвет. Какъв съвет ще ни даде, за да откриеме по-скоро любовта и да не се налага цялото това чакане тук да се изпълнява. Така, Асо Пентакли, добре. Кралица мечове, интересно. И петица чаши. Добре, съвета на Таро е доста ясен и доста лесен в тази ситуация. По Асо Пентакли Таро ни казва наистина, че ако във вас се е зародила нуждата за ново начало, Вселената ще ви даде шанс на момента, на който вие си признаете, че имате нужда от това ново начало да дойде, така че вие трябва да го приемете този шанс. Не просто да чакате да дойде от само себе си, а се борите за него. По енергията на кралица мечове ясно и точно казва, че вие трябва да бъдете решителна, вие трябва да бъдете силна, вие трябва да бъдете тази, която определя границите и решенията, а границата, която трябва да поставите е именно да прекратите този страх и меланхолия. По всяка вероятност това е изпитанието на Херофанта, което виждаме тук. Знаете, петиците и Херофанта са пряко обвързани. Тук Таро ни казва ясно и точно, че трябва да оставяме страха, меланхолията и болките, които идват тук от миналото, назад. Така че ясно и точно съвета на Таро към вас е, ако наистина искате новото начало да се случи, сложете най-сетне чертата, обърнете гръб на всичко в миналото и новото бъдеще ще дойде доста скоро, защото на дъното на цялата колода гледа енергията на колесницата. Така че просто обърнете гръб на миналото, бъдете категорични, бъдете ясни в решенията си и по най-бързия начин ще ви се случи всичко останало, за да не се налага целият този сценарий ето тук горе с цялата тая работа, чакането, чувството за самота и трудния баланс, който намираме, плюс ето този страшен тук, тази страшна комбинация да се изпълняват. Единственото, което трябва да направите, да бъдете малко по-крайни в решенията си. По този начин нещата ще започнат да се случват за вас. Благодаря ви много за вниманието и ще се видим отново утре в следващия ни разклад. Пишете в коментарите долу какво искате да разгледаме. Всичко добро и лек ден от мен!